все по-нагоре. И така, след... Легендата на българския футбол Христо Стоичков, както играчите на Левски и ЦСКА Станислав Ангелов, Владимир Гаджев, Валентин Илиев и Емил Гъргоров, наградиха най-добрите млади футболисти от турнирите на националната програма «Децата и футболът» за 2013 година. Талантите получиха индивидуални купи и награди за представянето си през годината, както имаха възможност да се докоснат до най-успелия български футболист за всички времена. Награждаването се организира от Асоциацията на българските футболисти, а на церемонията присъства и председателят й Дончо Донев. Няма да забравим как сме тръгнали и откъде сме минали. Помня детските си години. Поздравявам всички участници и асоциацията за това, което прави вече 15 години за тези деца, каза Камата преди награждаването. Впечатление направи фактът, че сред наградените нямаше нито един талант от школата на грандовете Левски и ЦСКА. Кажи ми наистина, само от това, защото си спомняш ти как си тръгнал по този път и го правиш или нещо така, как кажа, някаква друга идея. Първо, че съм почетен президент на асоциацията, е мое задължение. Приятелството, което ме свърза с Дончо, е от годините, когато още не напознаваха. Той е в Димитровград, аз в Хармали. Но когато после се събрахме в ЦСКА, беше съвсем друго, беше по-лесно. Тази връзка е от много-много години и затова, когато ме предложиха да стана почетен президент на асоциацията, ни най-малко трябваше да забавя моя отговор. По простата причина, че не сме забравили откъде сме тръгнали и откъде сме минали. Затова това всичко, което се прави за тях, купите, които им даваме, не е само от една от куртозия, че трябва да им дадем купите, че са най-добрите футболисти днес. Не трябва да мислим и за утрешния ден за тях. Що се получава така, че гледаме, това е някакъв вечен въпрос. Взимат се всякакви чужденци, ето сега награждават се децата, те са още малки, но много малко от тях успяват да стигнат наистина до големия футбол. Каква е причината според теб? Причината е комплексна, не е само виновен един. Защото няма вече държавната политика, която се занимаваш със спорта. Много от спортите училища ги закрихме. Много от спортните паралелки въобще не съществуват. Няма го уличния спорт, няма го училищни състезания. Просто наблегнахме на това, което е от днеска за утре. Защото резултатите, поне тук в България сме свикнали, че трябва да са мигновени. А никой не си е задал въпроса какво допринесах аз утрешния ден да бъде по-хубав от вчерашния. Всички се хвалят, всички се бият по гърдите, но никой не направи това, което направиха големите отбори в световния футбол. Държавата да бъде първо ангажирана към спорта. А когато държавата е ангажирана, когато общината е ангажирана, то неминуемо децата стават още по-загрижени. Не са деца, които дойдат и стоят една година или две години и след това дойде някой отбор, почна да им говорят най-различни неща. Бащи и майки се увъртат в това колело, което мислят, че тяхните деца ще бъдат суперзвезди и утре ще живеят в Испания или в Италия или в Англия, независимо къде. Много от тези родители спъват децата да израснат като футболисти. Аз съм имал случай в Етрополе, където децата бяха обучени до такава степен, на което в крайна сметка трябваше да стисна зъби и да ги остава да си мислят те откъде ще тръгнат и откъде ще стигнат. То идва вече и неизменно. Тук сигурно колегите чакат какво ще каже Христо Стоичков за това вечно дерби. Та година се получава така, че е малко като в Испания, Реал и Барса. Ще има 6 мача сигурно поне. От тия дербита през годините, които и ти си участвал и всяко, което виждаш, се случва в това дерби, какво коментар? Какъвто е коментар, няма да бъде реален, защото как съм напуснал последната ми тренировка с ЦСКА, аз не съм гледал българското първенство. Кога ще пак на стадиона на едно дерби, примерно? Не те ли сърби така да ти кажа, дойдеш да гледаш какво ще стане други ден, ето има пак мач за купата? Не. Няма да съм в България, така че за жалост. Прогнози много. Важно е това как и по какъв начин ще се
концентрирани самите футболисти, защото който и да, да е извън терена, няма да може да помогне, но последния матч се видя, че ЦСКА е много по-добре в игрова установка, тактична дисциплина, по-голяма отговорност. Но това, което пък видях и в, в Левски, че имат така малко по-голямо желание от това, което беше преди това. Да се надяваме, че ще стане едно добро дерби, да има повече победа. А как гледаш на всичко, което се случи? Все пак, това ли е правилният път? По-малко стои в България сега, защото ако нямате дърва, може да дойдете при мен да ви продам малко дърва, че имам много тази година, съм ги насъбрал. Така че ще се оправим по някакъв начин. А скоро ще видим ли и Стоичков на резервната скамейка на някой отбор, да води отбор? Нека да мине годината, след нова година има време. Така че не съм зажеднял за, за тези неща, а това, което се пишат по вестниците, само датата му е верна. А в България работи ли ти си? Работи ли си в България? Май остана малко зачарован, така ми изгледа като нещата от последният така престой в български клуб. Не, напротив, бях щастлив. Бях щастлив с тези лица в Литекс. Това, че не продължих за напред, там си има хора, които решават кой да бъде, кой да не бъде, защото няма да бъда първия и последния, който е минал през този клуб. Но действително тази година и половина, която бях в Ловеч, се срещнах с изключително големи професионални деца, защото за мен са деца, те първо прохождаха в големия футбол. Естествено се радвам, че от тези деца полека-лека навлизат в национален отбор, което за мен е още по-радостно. И съм щастлив, когато видя, че един Мони Славчев, един Георги Миланов, един Бодуров, един, да речем, от по-малките Антон Недялков ще върват по този правилен път, който, който е начертан. Защото футбол е начертан в една посока. Гледане напред. Ако се обърнеш назад, естествено, че падаш пропаста и нямаш оправяне. Затова съм щастлив, че тези футболисти продължават да, да играят добре, да радват малкото публика, което ходеше в Ловеч. А ето какво отговори Стоичков на въпрос дали ще отида на официалното събиране на отбора, който победи Франция на Парк де Пренс точно преди 20 години. Мен няма да има в България, за жалост, но ще изпратя едно, едно писмо до, до моите колеги. За съжаление няма да съм тук по ангажименти, които съм свързани с моята бъдеща работа.